Тук в момента разгледах експозицията на Артмарк, подготвена преди търга, който ще се състои съвсем скоро. Експозицията след военно и съвременно изкуство, както обикновено се определя един вече много дълъг период след условно 1945 година. Много интересно, защото има, според мен, поне 5 поколения художници, включени в този търг. Има много разнообразни работи, разбира се, за всеки вкус и за всеки интерес и за всеко ниво знание, от фигуративни композиции с школата, традиционна, академична още от началото на века, има опити за публичното изкуство, има такива уникални художници със свои собствени език и медия, като Лика Янко, да кажем. Има много познати и има съвсем непознати. Доколкото разбирам, най-възрастният художник, тъй като в търга са включени и такива маестри, като Николай Дюлгеров, например, и други художници, като Жорж Папазов, художници, които имат модерен изказ и днес абсолютно валиден и актуален. И те маркират границата от преди повече от 120 години. А най-младите, нашите съвременници, все още би трябвало да се смятат за младо поколение и родени 1990-те. Това, което е любопитно, този търг в частта му по-скоро към съвременното изкуство показва тази тенденция, която започна през 1990 години, опита да се разкъса или да се преобрази, или да се преработи академичния канон в живописта в повечето случаи. Опитът, който естествено никога не завършва и който всеки художник интерпретира, който както може. Свободата без журите и свободата без темите, което преди това периода е настоявал. Разбира се, даде на художниците огромни възможности да експериментират с това, което ги интересува. Много е любопитно, тук където аз се намирам, разбира се, има много разнообразни автори, всички те принадлежат към след военното и съвременното изкуство. За мен тук е интересно, че аз стоя пред две от, мисля, че 5 работи на Недко Солаков, които ще излязат на този търг. Любопитното е, че примерно ето тази и още една негови рисунки, които експериментират с gesture drawing, жестово рисуване. Много популярно през 50-те години в Европа и особено в САЩ борбата с конвенциите на модернизма и с закона как трябва, че художникът трябва да направи нещо и затова опитът да не се прави както трябва, а някак си да се движи емоция, да ти движи ръката, да не гледаш за какво става въпрос. Традицията на жестова рисунка е много стара. Жестовите рисунки обикновено в историята на изкуството са използвани, за да се предадат движения, да се учи художникът да изобразява движението на човешкото тяло. А в момента, вероятно, великият, това е Сайд Уомбли. Жестовия художник Сайд Уомбли с неговите невероятни картини, където ти се иска да прочетеш посланието и всъщност осъзнаваш, че това са само следи от ръката на автора. На мен ми се струва, че в тези две рисунки на Солаков от 1989 година има първо неудовлетвореността от това какво му се е получило в цветната част, и след това някаква победа над този провал, над този неуспех, който става жестова рисунка. И той, и формата тук е много представителен, той остава това нещо, като резултат от своето раздразнение. Ние винаги искаме художниците да оставят емоциите си върху повърхността, с която работят. Но по-интересна за мен се оказа тази работа с номер 13, която очевидно принадлежи на голямата инсталация на Недко Солаков, може би една от първите, което се казва Mr. Curator, Please, господин куратор, моля. Това в названието на тази работа всъщност е формат на обращение към куратора от страната на художниците, откакто съществува професията куратор. Господин куратор, моля вашето внимание, разгледайте моите произведения, които ви ги изпращам като снимки или моля ви кани в моето ателие и т.н. Работата е направена през 1995 година. Тя е направена в Германия, в Берлин, в Кюнстлерхаус Бетанien, където Недко Солаков е бил на резиденция.
И тя стана невероятно известна, защото Недко Солаков отиде в Кюнслерхаус Бетаниен от България и направи една изключително скандална за времето си работа, защото тя директно представлява институционална критика. В неговата работа има един млад куратор, който избират някакви богати хора, за да смени в традиционна катедрала олтарна творба. И този млад куратор трябва да реши ужасно сложна за себе си задача, защото това е олтарно произведение, всички ще го видят. И от тук нататък той почва да сънува кошмари и му се привиждат всякакви ужаси, защото него го преследват класически, стари, велики майстори. Художници като Рубенс, като Ваней, като Веласкес, които всички по един или друг начин му шептят на ухото: избери ме мен, избери ме, аз съм велик, аз измислих това, аз създадох онова и т.н. И в тая неравнопоставеност в самата работа на Солаков, която съществува в рисунки и съществува в една система колажи с текстове, скандалното беше това, че той за първи път, може би, така символично открил за себе си колко сериозна и силна е фигурата на куратора. В 90-те години кураторите са били велики в много отношения. И как всъщност мястото на художника съвсем не е там, където той художникът очаква и си го представя. И вместо тихо да се свия и да пише Mr. Curator, please, той прави една работа, която е критично по същество на системата на иерархиите, но я прави достатъчно забавна. Тя е многочастна работа, има прекрасен каталог, издаден от Кюнслерхаус Бетаниен. От тогава, всъщност, на Недко Солаков му излезе славата на такъв институционално критичен художник, institutional критик. И тук са първите стъпки, където почнаха да го сравняват с Илия Кабаков, класическия концептуалист, заради това, че за да кажа нещо, се измисля цяла дълга, сложна ситуация и история, в някакъв момент вече тотална инсталация. Мисля, че това е интересно, защото работите са направени точно тогава, когато нашата художествена сцена откри за себе си, че имат други опции и друго съществуване на цели сцени и на художници. Бих казала да заповядат потенциалните колекционери и купувачи. Има много различни неща тук и има неща, които определено са свързани с тая недоизживяване до край все още промяна, за което ние непрекъснато говорим, в това число и в менталността на професионалистите и в творческата сфера.